И здравейте хора, днес ще играем CSGO. И ще избирам мерник, аз съм Веско Геймплей България. Да. Така... Чикли стане много тъпо, много тъпо, но какво ще гледате как се целя с всякакви бочета там. Еми, що съм? Значи, надявам се да ви харесал базика. Води се, гледайте всяко става. What? Дишчик. О май гад. Дишчик. What? Yeah. Dish chicken. What? Еми, хора. Не знам какъв мир ми бе. Окей, са хит. Тук само бам. Не боти също му убива. И толкова пари искам да имам в капетката. С първия. Те са им приятели. Те тук са им приятели. Обаче то скучка къде е? Виж хора, сега. Не ми се смейте как се джумпа. Качих се. Сега, обясните ми каквото и нещо сега. Не мога да разбера. Тя, главата като училище умира, гледай, тя буксува. В момента убива терористите, мравките цели, може би. Да, какво да кажа? Хора са много сколко вече. Той не умре. Stop moving, bitches! Един куршум, две мравки. Право го правя тук. Обаче този кушка още ма кефи. Тя направо денс прави човек. Право... Нямам думи. Тя е мой човек. Ще трябва да я снимам. Може да я сложим като снимка за канала. Кефи ма, да. Едно АВП да имаше да ги прави там. Кей за убива. Тук тези мерни... Ето е най-хубава мерни. Защото аз съм Кейнес, как да са. Разбира се. Скрин. Ооо, чебутна. Този секси лак. Кога сега ще ме видите с дигъл как играе. Направо ги правя, ма искам едно хубаво мерниче. Опа. Тук ти изляза кофта, да. Убил. Без с затворени очи. Ама... Опа, звънят ми. Радо ми звъни. Чакайте малко. Ама...
Аз не си говоря сам. Не си говоря сам. Това е много добре. Вие чувате в момента. Кажи. Ще излизаме ли? В момента снимам клип. И мисля да окачам. Не, бъзгам се. Не, ми добре, айде излизаме. Ай. Ай, на центъра. Вземи на сестра с колелото. А? Вземи колелото на сестра си. Добре, ай. Ай. Страшен си, рапър си.